que viví. Много неща съм направила до сега. Неща, от които съм горда. Гордея се с работата си. Много я обичам. Въпреки малкото заплащане. Заболеваемостта също е много висока. Хронично болните са много. Диабетно болните са много. Имаме си и постижения, имаме си и неприятни ситуации. Още от братата, старшата сестра ни посрещна, меко казано, настръхнала. В момента, в който обяснихме, че ние сме здравните медиатори, искахме да попитаме за какво става въпрос, тя просто се развика и каза, само на вас циганите се правят тия привилегии, само вие сте облагодетелствани и пак сте си такива. И аз нямам пари. Просто, буквално, хем ни извикаха за съдействие, хем от една гледна точка, тя нападна нас. И ние успяхме така да запазим... Ех, чаква да запазим. Да.